болестта, която изпитваш, е там, за да ти помогне да научиш даден житейски урок. Каквито и лекарства да взимаш, при каквито и лекари да ходиш, тази болест няма да отмине, докато ти не усвоиш напълно този житейски урок. Един метод за самолечение, който Башар предлага, включва да си зададеш два въпроса. Първо. Запитай се, какво положително нещо си научил в резултат от тази болест. Нещо, което никога не би научил, ако тази болест ти нямаше. Както казах, пример за това може да е да се научиш да изпитваш състрадание, да бъдеш отворен за помощ от другите или безброй други уроци, които може да са важни за теб. Задай си въпроса и слушай какъв отговор ще получиш под формата на идея или мисъл, изпратена от висшия ти.